Поговорката капка по капка вир се използва, за да покаже, че дори малки промени водят до значителни резултати. Икономически може да се използва за малки инвестиции, които впоследствие се увеличават и растат. Капка по капка вир става. Аз го виждам последният начин. Човек трябва да вложи, когато иска нещо силно и има определена цел, тя винаги стартира много бавно, изключително бавно. И така определям аз тези капчици. Дали ще е цел да имаш хубава работа, да отидеш в университета, да положиш определени усилия няколко години, след което да положиш няколко усилия в работа, в която няма да ти плащат много добре, за да станеш добър специалист и после да си платежоспособен. Или пък искаш да направиш конкретен бизнес, влагаш определена сума пари и започваш да работиш всеки ден, капка по капка, от сутрин до вечер, капка по капка, докато накрая вира не започва да тече. Така разбирам аз вира. Вира го определям като успех. Може да се определи като това и със семейството. Така се случва по същия начин. Срещаш някой, жениш се, започваш да имаш деца, имаш деца и много търпение. И капка по капка се изисква търпение, за да може след време да погледнеш назад и да видиш колко красиво семейство имаш и как всъщност имаш повече хубави спомени, отколкото по-малко. Да, аз го определям вира като успех. Капка по капка в икономическия смисъл. Това за мен значи през целия си живот един човек да трябва да влага усилия, време, по някой път и ресурси, за да може да постигне някоя своя цел. Като начало започва с учение, т.е. да влага своите усилия в това да се развива. На по-късен етап започва да прилага това учение на практика и започва да развива умения, чрез които да може да достигне до своята крайна цел. Като на следващ етап започва да влага дори материални ресурси, например в благородни метали или някакъв друг вид инвестиция, която да му помогне да стигне до своята крайна цел. Капка по капка вир става в финансова гледна точка. Аз го разбирам, че за да постигнеш нещо, трябва да бъдеш постоянен. Първият етап получаваш малко, в замяна на това, което влагаш. Постепенно обаче максимата се завърта и така ние достигаме нужната цел само и единствено, когато я правиме градивно, за да сме сигурни в нейния успех. Защото точно капка по капка вир става е олицетворението на това, че човек, ако иска да успее, трябва малко по малко да се стреми, да постига, да надгражда и дори достигайки последният си етап, в който той мисли, че е постигнал своята цел, тогава винаги има с какво да започне от начало и да довърши започнатото. Затова, достигайки до този вир, отнема време, в което е нужно постоянство, отнема търпение, в което отново е нужно постоянство и в крайна сметка целта се оправдава. Здравейте! Икономически поговорката капка по капка вир става си обяснявам с това, че трябва на 20 да работиш за някого, после на 30 примерно може да си купиш нещо твое и на 40 вече да имаш разработен бизнес с план и проект. Естествено всичко трябва да е стъпка по стъпка, не може отведнъж. Лека вечер! Капка по капка вир става. Това е стара българска поговорка, която в икономически смисъл може да се преведе: инвестирай лев по лев, за да може да се осигуриш стабилно финансово бъдеще. Здравейте! Поговорката капка по капка вир я свързвам с силата на дългосрочното инвестиране и съм убеден, че колкото по-рано започне да инвестира човек, толкова по-дълъг инвестиционен хоризонт има пред него и толкова повече пари може да спечели. Така че нищо не ви спира да започнете още след като завършите училище. Борсата е пред вас, има неограничени възможности, остава само да се възползвате. Успех! Обикновено този израз означава, че чрез упоритост и постоянство може да се постигнат доста неща. Но в икономическа гледна точка става дума за финанси и за инвестиции в бъдещето. Здравейте! Капка по капка вир става. Това е българска поговорка и много вярна поговорка. Защото погледнато от икономическа гледна точка, всички бизнесмени и търговци са тръгнали с минимални доходи.
и са стигнали в бизнеса си до много високи инвестиции, както в житейския път. Малко по малко трупаме знания още от малки. И не забравяйте, бавният прогрес все пак е прогрес. Благодаря ви. Капка по капка вир става. Една много остаряла поговорка, но с много смисъл в нея. Перефразирайки, вниманието ни остава точно върху малките неща. В икономически смисъл е от жизнено важно значение, защото малките неща в бизнесите и в потреблението на хората биха обърнали каруцата или биха сринали всяко едно наше начинание, както и в обратен смисъл биха го възвишили, биха ни направили най-добрите, както и в детайлите, така и в подбора на персонал, на работна ръка и на всяка една структура в нашето потребление, бизнес, жизненно важен път и така нататък. Така че, капка по капка, вир става с оглед на малките детайли към голямите цели и постигането на нашите мечти и съвършенство. Капка по капка вир става е българска поговорка, която съм слушала от дете, от моите баби, дядовци, родители. И като малка не можех да си обясня значението на тази дума, на тази поговорка, но с течение на времето и опита, който придобивах в живота си, разбрах, че тя наистина е вярна и страшно много добре измислена, защото важи и за обучението от малки, нали, колкото повече надграждаме над себе си, работим над себе си, постигаме повече успехи. Важна е и за бизнеса, важна е и за хората, които се стремят да постигнат нещо в науката или в някакъв вид инвестиции, тъй като там се иска много търпение, много обучение, непрекъсната информираност, за да можеш да стигнеш целите, които си желал да постигнеш и си мечтал да постигнеш. Поговорката капка по капка вир става, икономически аз разбирам последния начин. Когато човек е млад, трябва да инвестира в дадена област, в даден бизнес и с годините, стъпка по стъпка, с много търпение и упорит труд, ще успее в финансов план. И тогава ще осмисли поговорката капка по капка вир става. Весели празници! Капка по капка означава постепенно натрупване на малки суми или ресурси с течение на времето. Този подход може да бъде свързан също така и с инвестиции или други икономически стратегии, където малки вложения или действия водят до значителни резултати. Здравейте, казвам се Ванина и съм студентка. Цитатът капка по капка вир става, по-скоро го разбирам като инвестирането на един човек в самия себе си. Дали ще става въпрос за някакъв бизнес, за някакъв тип образование. Всъщност основната идея на тази хубава българска поговорка, по мое мнение, е, че бавно, методично и с много усилия човек достига до такъв етап, в който изпълнява своя финансов план за бъдеще и става финансово независим. Здравейте, аз съм Божана Ленкова, много ми е приятно. Капка по капка вир става в икономическото значение, което аз разбирам, е, че всяка предприета крачка, независимо колко е малка и колко незначително ни се струва, тя допринася да сме по-близо всеки един ден до дългосрочната ни голяма цел, която сме си поставили и искаме да осъществим. Много ми беше приятно, хубави и светли празници! Поговорката капка по капка вир става е доказателство на това, че всяко дребно нещо е от значение и колкото и незабележимо и дребно да е то, в последствие ще окаже влияние. Икономически погледнато, според мен е по-добре, ако развиваш нещо, да не се хвърляш директно, ами да го правиш стъпка по стъпка, тъй като накрая всеки важен и малък елемент ще е от значение за крайния резултат.